Но ще ви кажа, че аз съм минал почти по всички обекти в Северна България. Проучване на нефт и газ, долен дъбник, горен дъбник, след това и всички структури по отношение на търсене в Северна България, включително и търсенето на въглища в Добруджанския басейн, едно от голямите месторождения на транситни въглища. Тогава за първ път създадахме технология за извличане на тези въглища, за изваждане на ядката от въглища. Те са непосредствено след Валанжа, след 900 метра, където тук всички говорят за Валанжа, но не казват. Той Валанжа е широко понятие. В Добруджа е от 900 метра, в Дъбник е от 1750, но в Дъбник е сух Валанжа, всичко е празно. Тези доломити са празни, разбирате ли? Там често пъти, като минаваме Валанжа с сондиране, имаше 30 сонди, аз когато съм бил в Дъбник. Сега има 2 сонди в България. Разбирате ли къде е разликата в компетенциите на нашите учени? Не са, старите учени ги няма, младите не се интересуват или са отдалечени от тази наука. То конкретно да ви кажа, това, което иска Мариана Христова да се формулира, аз бих помолил така. За шистовия газ ще има цяли речници, разбирате ли? Ще има, да. Цяли речници, световни. Сега работят към 1,5 милиона учени, които са против шистовия газ. Не сме ние само тук. И да ви кажа каква е моята формулировка, понеже се явявате по митинги и аз често пъти участвам с вас и много противната страна, която иска да се експлоатира шистовия газ. Първо твърдо трябва да се каже, че това е изкуствена експлоатация на месторождения за газ. И сега ще ви поясна точно. Ако ме подкрепят нататък, може да се доформулира. Защо е изкуствена? Защото конвенциалният газ и нефт е естествен, той е подестествено наляган. На пласта, на структурата, докато шистовия газ спи там, той е заспал, той трябва 24 часа да циркулират разтвори, това е 4 часа, примерно 10 000 кубика, да обмиват тези скали и пространства и да, тук вече е най-голямата опасност, която създава опасност за подземните, за всички структури и надземни. Каква е опасността при експлоатацията? Тук много информация, вие повече знаете, аз на митингите разбрах, че повече знаете от мен вече, но и от професорите вероятно. Но каква е опасността? Ние, тук се измика каза и колегата каза, че ние създаваме празни пространства. Значи ние с химикалите и с тези 10 000 кубика, които казах на 24 часа, примерно, трябва да се запълни пространството, а в експлоатационната колона се вкарва лос и пакер, който циркулира. Разбирате, това е много сложна технология, за много милиони. И когато на 24 часа циркулират разтвори, които обърнете внимание на този въпрос, когато при прокарването на конвенциалните сондажи за нефт и газ, ние използваме разтворите за укрепване на стените. За укрепването. Това значи, циркулацията, която извършваме при прокарването на сондажа, ние не трябва да позволиме филтрация на разтвора към стените, към пластовете. Докато тук обратно, значи ние използваме доста, може да кажа и за химикалите. Ние използваме доста химикали, които са, би казал, естествени химикали. Въглищна основа, реагент, глина и така нататък. Използваме и сярна киселина, използваме и сода каустик и така нататък. Но те са така наречените химикали, които не са вредни. Не са вредни за околната среда и за пластове и повърхностните. А когато отидеме и прокараме по системата Халибъртън, ние за първ път прокарахме насочен сондаж в Дъбник, за да не се бариме, защото една сонда тогава към 15 декара. Да не се бариме цели квартали в Дъбник,
насочен с сондаж извън Дъбник, насочен в центъра на селото. Тогава беше село, след това и град стана. Ние като отидахме, стана град после, заради нашата голяма дейност. Това са много интересни. Да ви кажа точно сега. Значи, ние създаваме празни пространства, които земетресенията са неизбежни. Значи, ние разбиваме тази скала посредством химичен, хидравличен, механичен и микробиологичен път. Това нашите геолози трябва много добре да го знаят. Земетресенията са неизбежни, опасни ли са обаче? Ами на голяма дълбочина. Сега ще ви поясня, за да не се задава този въпрос. Значи, всичко това подлежи на мониторинг. А този мониторинг ние ще го извършваме с изнесения шлам на повърхността. Разбирате ли? Ние разбиваме там 3 вида скали. Разбиваме карбонатите, разбиваме силикатите, които казаха, че силичият двуокис трудно може да се разтвори. Разбиваме и алуминий, двуалуминиев триокис. На повърхността изнасяме ние двуалуминиевият триокис, който е много лек. Фракцията излиза с експлоатационния разтвор, с експлоатационната газ. И на повърхността се разделя на 4 фракции. Вече тия 4 фракции зависи какво, защото се задава и този сложен въпрос. Дали има радиоактивни елементи? Има, разбира се, ако има долу утаени радиоактивни елементи, те отиват с този разтвор, с този шлам, отиват с водата, която ние след това обратно този разтвор на 24 часа, 10 000 кубика трябва. И най-сложното е, ние може ли да контролираме тия 10 000 кубика. Ако 10% се губят на 24 часа, от тия 10 000 кубика, къде отиват? Ето тук нашите хидроголози, нашите разломи. Кой ще каже? За да... Аз си дадем думата и те ще кажат. Да, добре.